И здравейте хора, аз съм Dark Steam Pro и днеска снимам да Follow the Line 2 и сега ще видим какво ще направя и доколко ще стигна. В коментарите ми напишете колко ви е рекорда. Защото моя сега ще е малък. Линк ще има в описанието. Моя 135 рекорд. И ще има канала на един мой приятел на име Dark BG Pro. Ще го има в линка. И да не забравяйте да ми кажете доколко сте стигнали, колко е рекорда. Сега е лесно. Той много може да ти кошмарите. Гадост. Това е гадно, минах го. Най-много мрази като се въртят тези скорелца. После може да снимаме на Minecraft, също така. Вау, рекорда ми е добър горе-долу. Това много мразя. Го минава без проблем. Знаете хора, че не говоря, ама съм много съсредоточен към играта. Взех нещо, които не знам какво. Не знам какво прави. Уау. Ладно толкова. Резки забой. Ой, лесно. Но това е трудно. Shit. Shit. Удрям се на най-нелепите места, хора. Минавам най-трудното, да се удрям на най-лесното.
Изложих се така. На най-негативните места. И пишете ми в коментарите дали искате да качвам още клипове на тази игра. Шет. 173. Това беше. Дългичък рекорд. Шет. Къде се ударих? Боже. Съжалявам кога, че не говоря много, казах ви, много съм съсредоточен. Искам да направя някой голям рекорд на тази игра. Това е ново, но е лесно. И да, хора, също така може да правя челенджи с един мой приятел. Да, BG Pro, казах ви го, ще го има в описанието, канала му. И двамата с него ще правим челенджи с едни гадни бомбони, даже по-гадни от Bean Buzzy. Там ще ви кажем какви са те. Ще ги видите колко са гадни. Може да правя влогове, скоро може да ходя в Америка. Няма да е баш скоро, но ще видя влоговете кога ще са. Dark BG Pro ще ходи в Англия, той ще ви прави влогове. Ще снимаме двамата на Майнкрафт, сървъри. Ще играем двамата игри с него. Ще играя с още мои приятели. Няма да е само с него. И така.
Ей. Може днеска всъщност да снимам челенджа. Ще видим, може и утре рано сутринта. Се знае. Ами добре хора, това ще е от мен. Този рекорд беше сравнително доста голям. Не забравяйте да ми пишете в коментарите колко сте направили. Не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа и до скоро!